Каналът ти умре, тапако. Никой вече не те гледа. Нема такъв нагляд като клашера. Селяк смешен, с беден речник. Ще се подиграваме на Слави. Давайте направо да започваме да четем и останете до края, защото направо ще се изумите какви екземпляри има. Абе човек, харесвахте, защото не постваше тревожен контент. Но и ти почна да психясваш. Вие знаете, че съм малко луд. Знаете, че аз съм луд. Не бе. Бум! Пяу! Какво става, бе? Почнах да те отбягвам. Това наистина не е нормално. Мир и на тебе. Каналът ти умре, тапако. Никой вече не те гледа. Ей, сладък, ще те изпапкам. You are gay. Педал скапан. Ей, мазен, ще те скъсам. Мазен педал. Сега аз тук не разбрах този пич харесва ли ме, ще ме папка ли или ме мрази. Помайте, ако можете. Отпоследвахте. Дано и други умни хора го направят. No! Тук искам, сега малко сериозно. Тук искам да видите за какъв подчовек става въпрос. Продажник, буклук с USA ценности. Демек с американски ценности. Сега, тук това е много смешно, защото буквално няколко коментара по-надолу под същото видео. Педал скапан. Вземи стани турчин. Ей, мазен олигофрен такъв. Той направо си ме подканва да взема една горчива черна супа. Вземи стани турчин олигофрен такъв. Ма всичките сте много мазни. Ей, мазен, напълнихме ви гушите с пари. Нема такъв нагляд като клашера. Един пирон не може да забие. Какво ще стане, ако YouTube спре изведнъж, ще умре от глад? Сега, в България битува една такава реалност, един такъв факт, че ако не можеш да извършиш някаква строително-монтажна работа, за нищо не ставаш. Не можеш ли да ковеш пирони, мреш, това е. Аз обаче искам да те контрирам. Ще те скъсам. Ти като можеш да ковеш пирони, а ако ти свършат мазен педал. Какво правим? Селяк смешен, с беден речник. Тук вече ме удари в топките. То това били. Скоро. Ей, сладък, ще те изпапкам.